Канадската полиция повдигна обвинения на Александър Бисонет за нападението в джамията в Квебек в неделя вечерта. Срещу него са повдигнати 6 обвинения за убийство първа степен и 5 обвинения за опит за убийство. Според полицията, Бисонет, който беше арестуван няколко часа след нападението в Исламския културен център, е единствения заподозрян. Втори човек беше арестуван малко след атаката, но се оказа, че е свидетел. Мохамед Кадир е със студент на извършителя. Според профила му във Фейсбук, който вече е изтрит, 27-годишният Бисонет роден в Квебек. Той е учил антропология и политология в университета Лавал. Подкрепил е политиката на Марин Лю Пен и е бил антифеминист в университета. Властите определиха стрелбата като терористично нападение. Канадският премьер Джастин Трюдо се обърна към милиони мюсюлмани в страната, че Канада е вашия дом. 6 души бяха убити при атаката в джамията. Жертвите са на възраст от 39 до 60 години. 5 са в тежко състояние, като 3 от тях са с опасност за живота.